Здравей, тетичери! Правиме го втори път, защото първият път не се получи, бях забрал да напиша. Бях забрал да натисна копчето. Отиваме за сом. Доста от вас писаха, че искат да видите как ловиме сом. И ние също искаме да видим как ловиме сом. Първият път беше по-смешно. Първият път беше по-смешно, обаче бях забрал да го да натисна река. Та, сома е една от най-трудните риби за ловене на спининг, защото по простата причина, защото си лежи долу на дъното и въобще не го интересуват примамките. Сега се предполага, че излизат от зимния сън като мечките и са освирепели от глад. Сега вече са се раздвижили сомовете тук началото на пролетта и ще ги пробваме на какви примамки ще ги ловим. Големи блесни, силикони, общо взето с подобни примамки, с които се ловят и щуките. Аз съм взел и малко по-едри от обикновените щукарски, които нося. Взел съм и две въйци. Василий ще практикува лайт на сом. Лайт на сом. Ще лови, да. Сом с лайта. Може някакви лайт сомчета. Лайт сомчета. То като ти удари някоя лайт сомче 1,50 м. Не знам какво ще правиш, ама дано да го видим и това. Аз съм взел две въйци. Едната ми е към 4,24 дагеки с 1,5 плетеняк. Това ми е за лайт сомчетата с макара 4000. И другата, която ми е действителния сомски такъм, е 10,50 реални. Реална акция на въдицата 10,50 екстра фаст с влакно 2 по японския размер на пилой 4 нишково. И пак макара Биомастър SV, която е доста PG, от 2010 година, която е доста корало куче и е точно за такива изпълнения силови. И се надявам да имаме някой удар и да са ни по-малко изправени куките. Дано закачим някой сом. Времето е прекрасно. Да, времето е прекрасно. Посреща ни дъжд. Тъкмо наближихме мястото. Ще ни пере ли цял ден? Сигурно ще ни пере цял ден. Ако не хванем нищо, ще гледате сомско капо. Защото в риболова на сом, особено на спининг, капото е 80-90% от случаите. Първо, защото няма огромни количества сом в България. Второ, защото сома не е от най-активната риба, която се дига и гони при мамки. Предпочита да си лежи до дъна или долу ниско на дъното. Случва се да се дига рядко. На Дунава съм виждал как гонат оклей на повърхността. Наистина е голямо шоу, обаче не е ежедневие и не може да се види всеки ден и е определен период от годината. Ако искате да гледате още подобни видеа, не забравяйте да натиснете камбаната, ако не сте го направили. Също ако сте нов за канала, натиснете червения бутон. До него има една камбанка. Натиснете я и нея. Това ще ви помогне да виждате, да виждате известия за всеки мой нов клип. Хайде сега видим какво ще направим. Ама на дъното или? Някой път на под самата повърхност, човек върта като на морето. Да, бе, ама те тогава вече са излезнали да се хранят. Аз не мога да хвана на някакъв режим, някакъв час. Ага. Някое време дето да удрят, да. Нали, масовото. Някой път пролет. Примерно сега както е пролетта, да. През целия ден, сутринта, по обяд, над вечер. Да. Друг път вечер за един час. Тук цялата редица, като хванеш надолу, гледаш всеки мъкни. Всеки. Всеки вали по един сом. Е, ще упорствам. Какво е кшитами на това, другото си има. Той са лесна плячка и за хищника, като се зашеметени. Да, явно надолу. Не е тук. Не, не, съм и сега чакам. Тракащо. Е, тук не играеш много.
Да, сега ще видиш каква дистанция правят. Баш. На... Защото той гле, той е на две дупки. Да. И втората прави по-силна вибрация, мога го вода по-бавно. Много яко ден си. Ние, че виж, че правя почти същата дистанция като тебе с блесната. Ма верно, този голфа не знам как е стигнал тук, аз им. Точно я чуш, че съм във лодка. Не знам, никакъв хидроголф сигурно по накарал. Е, това е хубавия път. И сега тук тир, нали? Кво? Костурец ли, бе? Тарива за деня. Гигантски костур, който се е хванал на върха на устата. Цъкна първия сом. Първия бебесом. Ето. Бебесомче. Браво. Красотник. Красотник. Набарай ги. Да. Аз чух, че нещо изляп. Отново гигантски размер. Но поне има нещо. Сложихме древните силикони и играта не закъсня. Сцепихме се от мятане. За сега следа от сом няма. Все още никой не е хванал на язовира. Имало и щука. Но сома липсва тотално. Сутринта е бил хванат един на червей. Към 3 кила и това е било за целия ден. Продължаваме да упорстваме, да видим дали ще излезе нещо. Каракуите си мятат хайвера и са доста лесна плячка. Не знам дали това е минус. Защото просто хищниците без проблем, тоя дет се вика, аз мога на газа в папурите да си хвана с ръце, какво остава за някоя штука или сом. Това, което правим, мятаме вибриращи примамки, ратлини на голяма дистанция, за да облавяме голям периметър. Другото, с което е, са клатушките. Големи, тежки клатушки, пускаме ги до дъното, след това въртиме нагоре. Но без успех. Много трудна риба е сома на спининг. Ох, закачка. Целта ни е, като хванеме закачка, тя да се раздвижи. Та камера, братле! Фак! Агресивен слънчак в размножителен период, пичо. Ей го на. Бейби бас, налита зверски. Агресивен басмак. Тук всичко е кишно, там една котка хвана някаква птица. Тук пред мене го видяхте преди малко какъв сом се обърна. Това матилка направи балончета, тия балончета тук беше се излезнал. Точно е по тези такива места седят сомовете под дървета. Надвиснали, обаче не прояви интерес, 100% ме усети, защото аз стъпих смело.
Иначе беше хубаво суме. Не знам дали не избяга обаче. Сигурно е избягал. Не ще да удря и да удари тука. Как съм с леката въдица, изобщо не знам дали ще го успея да го хвана, хора. Обаче се видя е така само как гърба потопи се и почна вече да рие, така да маха с опашката. Надявам се да сте успели да го видите, това беше много яко. Но не иска да удари, сега ще пробвам някъде на там, ако има някакъв хищник, дебнещ в плитчака рибите, идващи от импровизираната ракичка. Иначе се обръщат риби, но за съжаление мирни. Да, мирна риба хващат отсреща колегите. Каракуда. Нищо по нашата специалност. Та каракуда толкова е скачала, че е избягала от това. Намерих я на сушата. Сега ще я върна. Много странно как си стоиш. Сега са в размножителен период и направо са полудели, излизат да си фърлят хайвера, виждате и тая колко е тлъста. И беше на 2-3 метра от водата. Ще си изсъхне. А ето че нищо и няма. Сом ли е, колега? На какво ти удари? Закачи ли някакво направи? Да бе, закачих. Като сом май се тегли, а? Откачи, майка. Откачи се. Не си чул като хората, човек. Край, накрая един пърч хванахме. Чакай, снимаш ли? Да, снимам. Най-накрая един костур е тук, добре га удари. Една хубава, първата хубава риба за деня. И штуката, която изпуснах заради камерата, този път не носа камера и заради това спях да хвана риба. Браво. Иначе ми удари една штука 2-3 кила и за съжаление при натискането на бутона може само да чуете как псувам. Надяваме се не. Ей го на. Хубав пърч на 9 кафиш с 10 грама гола. Супер. Ай са, ай сома. Батко, това е тежката артилерия. Сом ли удари? Аха. То бая хубав. Аха. Като види кепа. Уха, красавец. Ама май ни видя и... Ще драсне ли сля? Няма да се даде без бой в последното. Много е голям. Да. Направо е прасе. Пусна въздуха, пусна. Голема... Ле. Куче. Thank you.
по-добре си го мориш така. О, това е голяма, голяма свиня. Пък има още сил. Има, ако се стресне нещо, мога да ти отлета 20 метра. Браво си ядската пасе. Леле, бати якия дивак. Оуин. Ле, това ще скъса, ще скъса кепа. Да, държа въйците. Дънта ли спаш от този голям? Румба, ако знаеш, купил съм си човек и кантар, ама нямам батерия. Искаш ли да ти донеса кантарче? Има си. Да. Хайде, давай. Хайде, сега ще го донеса. Да го снимаме, да покажем. То е шарковец. То е хубавец. Може така да се, да се разпъти, да? Да? Чек. 7300, толкова познай. Толкова 7300 и почти нещо. Да, като махнеш това. Абе, хубав, хубава риба. То му даде бая отбор. 7300. Толкова 7300, то си за кова. 7375. Като си измерниш кепа, ще го видиш, но бая хубава риба. Ти си мислиш, че е по-малък? Да, мислих, че е по-малък, да. Не вярах, че ще е такъв. Отнимам си? Да, как? Задължи. Замия. Уха, то голям бе. Ле. Нема се даде без бой. Няма ли може да го дръпнеш? Прекалено е силен. Сомския риболов приключи с сомско капо, както повечето от случаите. Не успяхме да хванем зом, хванахме няколко костура и даже и други, даже не видяхме и никой да вади сом дори и на дъното. Носеше се слух, че сутринта някой е хванал на гроз червей сом, но ние не го видяхме и беше малък. Да. Но е само момчето ни показа е това, което бяхте, което видяхте, беше силно 20 кг сом, но не успя да го изтегли. Да го държи вързан. Аз видях един сом, лежеше точно под едно дърво, обаче той ме усети и леко се потопи така, почина ми маха с опашка, мятах му, обаче не иска да вземе и до там даже нямах на удар. Единствената голяма риба, която закачихме, беше една штука, но понеже тръгнах да натискам камерата, за да снимам, за да видите борбата, в момента в който натиснам камерата, то се отхлапва и загубих штуката. Така колко риби съм изпуснал, за да видите вие борбата, не е истина. И една огромна пастърва си замира по същия начин. Василий беше свидетел тогава. Но единственото на клипа, след като пусна копчето, остават псовните, доста са цветущи. Обаче само с... само ще, ако трябва да ги пуснеш, има само ти. Аз бях от другата страна на Гео и се чуваше все едно е до мене. И той пусне, Мишо ме пита, добре, чуваш ли? Викам, сигурно на стената се чуваш. На другия Гео. Не знам бе, ти беше далече силно на километър от къде, знам че се е чул. Псувах много, много ме беше ята, инчите в удара, беше и хубава рибата. И така, ако това видео ви е харесало и искате да отидем някой път да пробваме сомовете пак, не забравяйте да натиснете бутончето и до него към банарията. Айде, до скоро, чао! Да, и аз при малко да фокусирам. Thank you.
Лентата се изтревара.